Категория Хайтек и иновации. Ивелина Атанасова, New Trend Agency. Мисля, че децата на България са герои за това, че са толкова прекрасни и са такива каквито са, независимо от предизвикателството на детството им. Ако Батман беше жена, щеше да е красива жена. Моята скрита суперсила – да се усмихвам дори когато не съм спала. Илияна Търнина, PaySafe България. Личните герои, според мен, трябва да са обикновените хора. Наскоро се преместих да живея на друго място и забелязах една жена, която, въпреки че е сама, близо на 70 години, има да се грижи за 2 къщи, градина и кафене, винаги успяваше да намери време да види човешкото във всеки един от хората, който влиза. И още преди той да осъзнал нуждата си, тя да му помогне в даден аспект. За мен тя е моят личен герой. Казва се баба Миланка. Това, което не пропускам всеки ден, е да се усмихна. Мария Атанасова, Seven Talents. Бих избрала да бъда герой всеки ден, защото малките геройства са като непораснали геройствата. В този смисъл ми се иска да бъда герой всеки ден и някой ден да направя голямо геройство. Може да се нарече геройство, това да бъдеш от позитивната страна, но според мен е по-важно да бъдем реалисти, защото по този начин всъщност можем да идентифицираме къде са проблемите и всъщност да правим добри крачки. А те са геройства. Ако имах магическа пръчица, бих променила отношението на хората към тях самите. Вярвам, че няма значение какво е материалното състояние на един човек, защото геройствата са малки добрини. Вярвам, че ако някой ден не можем да правим добрини, само защото нямаме възможност, света би било едно ужасно място. Мелина Крумова, Друбъл. Добрините трябва да бъдат естествени, няма значение дали са анонимни или не. Важното е да не се мисли какви трябва да бъдат, а просто да се случват спонтанно. Поощрявам героите в моя живот с усмивки и любов. Жената герой или въобще човека, който е герой, трябва просто в ежедневието си да преминава нещата, които идват към него с мир и радост и да остава, може би, открит и искрен в комуникацията си с другите. Милена Стойчева, Junior Achievement България. Не смятам, че добрите дела трябва да бъдат анонимни. За тях трябва да се знае още повече, че те могат да бъдат мотивация силна за по-младите да поемат по този път. Ние сме хора и работим с такива модели, човешки модели, а те са свързани с добрите дела. Ако мога да се срещна или запозная с герой от книга, това би бил Малкият принц. Защото той има невероятната наивност и очарование да бъде искрен и, както сам казва, да вижда нещата със сърцето си.